Днес ще ви взема с мен на едно мини пътешествие. Днес е петък, около 7:30 някъде. Аз се оправих и сега ще си взема шатълчето от общежитието до началото на кампуса, за да може да си взема автобус до Паттайя, което е едно градче на около 3 часа и половина с автобус от Банкок. Това градче ще бъда за една нощувка и после на другия ден ще се присъединя към другите момичета от университета и ще отидем до островчето, което е отсреща срещу Паттайя, което не мога да произнеса как се казва, нещо си. Да. Ще ви взема с мен, така че нека да потегляме. Така, след като се изпържих, тъмно се чекирах в хотела и ще ви покажа стаята. Така, започваме. Имаме две регалца. Тук е едно огледалце голямо, хубаво. Тук някакви неща, водичка, кана. Общо взето, обичайното хладилник. Имам телевизор. Така, тук място си оставя дрехите, багажа. Имам и тераска. Малка, сладка тераска. Да ви покажа банята, не е нещо, което знае какво, но добре, с шоколад, такива неща, ако искам си мия косата и банята. Сега ще се оправя набързо. Ще отида да си взема кърпа за плаж, защото нямам. Да взема слънцезащитен крем и отивам на плаж. Защото навън е страшна жега и все пак в градчето това е на брега. Да. Оставам тук само за една вечер, така че за една вечер мисля, че е тук. И да. Пари ми на краката. Честно ви кажа, едно съм в Черно море. Но водата е много топла. Това е. И има и такива сгради, иначе не е нещо, кой знае какво. Хора, малко скам, общо взето. Водата не е чиста, мръсна е. Виждам боклуците как плуват във водата. Няма абсолютно... не че няма никой, но има... Да, няма много хора. Дойдоха някои човека като мен, които се излъгаха, дойдоха до плажа, видяха каква е водата и се тръгнаха. И мисля да направя и аз същото. И сега ще видим какво ще правим. Не ходим да ядем. Много съм гладна, искам да ям. Вчера съм била на пилатес. Така се движа. Не мога. А това, което ви вътка е моят климатик. Моето спасение, защото иначе умирам. От хора много стъпала. Аз съм едва на началото. Ау! Болка.
Има различни степени. Че иначе не се издържа. Не знам кой не се издържа повече, болката в краката или топлината. Или двете заедно и аз по стълби. Така, само влязох в 7-Eleven, се взема някакви работи, но какво има? Това е нещо пинк с колаген. Колаген комплекс. Друг колаген. Още един колаген. Това е нещо си. Hangover Refresh. Има, за може би сладки сънища нещо такова, което ще си взема, защото не можах да спя вчера вечерта. И да, и кисело мляко в България, което, ladies and gentlemen, наистина е в България. Ето тук, това мляко забравих. Прибрах се. По лицето ми може да видите колко съм се изпържила. Навън е просто адска жега и може би да ходя около 50 минути не беше най-доброто решение, но си направих крачките, така че да, минах през 7-Eleven, за да си взема някакво шотче, което се надявам да ми помогне с съня. Защото днес беше много дълъг ден. Станах в 6:30. Не, в 7, но заспах около 12:40. Събуждах се няколко пъти, не знам защо, не успях да спя. Пътувах след това с страницата, докато стигна до хотела. Обикалях наляво надясно, не съм се спирала и просто нямам търпение да се скъпя, да махна то даже каквото е останало от грима и просто да си легна, да се почивам. Защото утре също предстои доста неща. Да стана рано, да измисля какво да правя, защото очевидно на плаж тук няма да се ходи. И да, ще измисля нещо, докато другото момиче дойде, за да може заедно да отидем към мостовчето. За самото градче, какво бих казала, не съм разочарована. Просто по-скоро съм леко разочарована от към плажа, защото плажа буквално беше там, където аз бях. Не знам дали защото е централен или където и да е, но просто беше зле. И като потърсих в интернет се оказа, че няма хубав плаж. Всичките плажове са или на това островче, на което утре отиваме, въпросното, Колуанг. Предложението ми просто го няма. И там хората ходят на плаж или някакви други места, но не в самия град. Но както и да е. Иначе ресторанта. Ресторантчето беше много добре. Той е ресторант и бар. Мисля, че да, повече ресторант. Гледката... Чакайте, тук се попия. Така, гледката на залез беше уникална. И около целият този залив, не знам дали видяхте на видеото, но има много ресторанчета. Аз до последно се чудих на кое да отида. Отидох на едно, нямаше места, след това седнах на това. Както и да е, ще изпиша как се казва. Беше много хубаво, много приятно. И гледката, и коктейлчето, и ядох патай, който беше много добре. И така, да. Ще се видим утре, когато съм по-свежа. И да. Добро утро! Така, станах, оправих се и сега ще освобождавам стаята. Часът е около 10, 10 и малко. Освобождавам стаята и отивам, може би, до едно маркетче, което бях видяла до нас, което се надявам да работи, да се взема нещо за хапване и отивам към... Добре. И отивам към един парк с тигри. Някакво супер рядно си го казвам, някакво се едно нещо нормално. Да, отворила и понеже имам доста ограничено време, защото в 1 часа трябва да съм на ферито, да си хванем ферибота с другото момиче, за да отидем на въпросния остров. Колмар? Не, нещо такова. Да кажа, произношението ще го правим, имам 4 месеца. И, както казах, сега е 10, така че около 3 часа повечето неща, които има да се правят, то първо не, че са много, второ са доста надалече като дистанция и аз ще си бъда с страница, което означава доста багаж, защото съм е напълнила за доста повече от 2 нощувки. Така че, нека да потегнем.
Само да ви покажа кърпата, която си купих вчера, която не я използвах, но ще я използвам. Какви зайци? Нямаше много голям избор, но да. Ами... Тема не лемам. 야 너무 무서운데? 쳐다보는 게? 야 다가온다. 자냐? 게이트 열리는 보거나 말거나. 저 진짜 야 비킬 생각을 안 안 하는데? 비켜. 어떻게 이거? 어떻게? 오 세상에. 우와 형. 안 비켜 어떡해? 말려. 안 비킨데 끝까지. ไปลูกอย่าบ่นเร็ว 어떻게 비싸움 아니에요. 한다 어떡하냐? ๆไปโอ้ลูก 큰일 나, 큰일 나. 안 비켜 ไปเร็ว 실체 เร็ว Така, аз съм в ферибота. Вече не на ферибота, на пристанището по-скоро, да. И чакам другото момиче да дойде съвсем скоро. Взех си вода и хора, просто усещам как цялото ми тяло просто почти с тази раница отзаде на гърба ми става просто някакъв парник и нещо не съм много тежко. Това, което исках да ви кажа и да ви споделя докато я чакам за парка с тигрите, беше много сладичко, беше много готино. Първото нещо, което беше, че от един уебсайт, trip.com се казва, ако си бях взела билета предния ден преди това, ще да спестя пари. Но си мислих, че може би, да знам, на място би трябвало да е по-евтино. Не знам защо, това да е някакъв скам. Както и да е, бе. Така, както да е. Както мисля, че е скам, се оказа, че по-скоро е по обратния начин се случили нещата. На място бяха по-скъпи билетите, отколкото от самия... Не от самия вебсайт на самия парк, а от друг вебсайт. В Сафари тура беше много готин, защото ти буквално ги наблюдаваш самите тигри в движение, техния natural habitat. И беше интересно, нали, смисъл нищо не им пречиш и така. Но после, когато се разхождахме, не съм ли снимала от там, защото тигрите бяха в клетки. И някакси просто ми стана много гадно, много тъжно за тях. Да, те са отворени, клетките имат и басейни. Не е точно да са затворени в някаква тясна клетка, да, но просто не исках да снимам. Сега чакаме и ще се качваме на фериботчето, което се пада 30 бати на човек. И да, ще ви държа в течение. Имаме чаша от зеленина. Напълнили сме с лед и ще свърши това. Така с 28 грама протеин. Да, продуктово кондициониране. Шейкваме.
Так, какво се случи? Разбира се, ние бяхме изморени, решихме просто да спим на плажа и не видяхме абсолютно никакъв проблем в това, тъй като имаше облаци. Еми, да, ама не. Общо взето всички изгоряхме. Може да видите краката ми са червени, особено от водата или от пясъка, не знам какво, но изгорях много грозно. Но, anyways, всичко е 6.